Добре дошли в Падеж! Едно малко, но вдъхновяващо кътче в югозападна България, само на 10 км от Благоевград и около 100 от столицата София. Селото е сгушено в живописната котловина на Влахена планина. Място, където вековни гори, чист въздух и омагьосващи гледки създават усещане за спокойствие и хармония. Над него се издига връх Чуката, най-високата точка в района с височина около 900 метра. Оттам се открива впечатляваща панорама към Благоевград, съседното село Лешко, а в далечината върховете на Рила и Пирин. Рай за планинари, фотографи и всички, които търсят красота, спокойствие и тишина. Падеж пази спомени за вековен живот. Останки от древни храмове и каменни къщи разказват за миналото на селото. Всяка пътека тук нашепва история, всяка стена носи духа на поколения. Но Падеж не е само природа и спомени. Тук животът продължава с естествен ритъм. Земята е плодородна и щедра. Полета с жито, рапица и зеленчуци ограждат селото. Те са част от земеделието, което осигурява препитание на мнозина, а животновъдството е основен поминък. В околните пасища се отглеждат овце, крави и кози, с любов и грижа, предавана от поколение на поколение. Традициите тук не просто се помнят, те се живеят. Всяка зима Падеж празнува сурва. Беляци, старци и мечки в традиционни костюми обикалят домовете и прогонват злото със звън, смях и благословие. Падеж вдъхновява и с активен начин на живот. Асфалтовият път през селото е идеален за шосейно колоездене, а околните терени предлагат приключения за планински байк. В сърцето на селото стадионът оживява с мачове, игри и младежка енергия. Днес младите хора тук съчетават наследството на традициите с пулса на съвремието. Те пазят идентичността на селото и същевременно градят бъдещето му с енергия, въображение и дух. Падеж не е просто точка на картата. Това е място, където природата, миналото и настоящето живеят в хармония. Място, което посреща всеки гост с отворено сърце, топлина и неподправена красота. Падеж. Природа, традиции, живот.